Здравейте, аз съм Шаро Хекс и добре дошли в третия сезон на Пакта. Както виждате, в момента се намираме в новият сървър, който е модет с Pixelmon и се надявам този път да мога да успея да направя много клипове и лично така съм много хайпнат, понеже това с покемоните стана наистина много готино напоследък с приложението Pokemon Go и в момента това, което правим. Както виждате, до мен е Чичо Физето, който седя фъка и прилича на горила, честно казано. Така, в момента вали и е някакво много тъпо време за снимане, но просто реших да почна. Както виждате, тук имаме... What? Какво е това, бе? Покемон. What the fuck? Какво е това покемон, бе? Ужас, аз не ги знам. Тук имаме 6 значки. Аз съм си взел ето тази Volcano Badge. Мисля, че най-много ми допадна. Освен това, както виждате, от лявата ми страна Charmander е моят покемон, с който започвам. Ето го. Някакъв много сладък от началото. И очичките са му някакви много такива анимирани, но какво да се прави, добре. Да го връщаме, както виждате, тук всеки един от нас има чест. Това е моят, некъде, ето го, ето това е моят чест. Тук имаме 3 фастбола, правила и бейсик инструменти. Така, сега да прочетем правилата. Всеки треньор започва с една значка и началните предмети от съндъка си. Да, треньорите могат да се бият за значките си. Map Elite Pixelmon Island Map, Difficulty Peaceful, което не ме интересува. Keep Inventory True, което е хубаво. Нямам повече, това е късмет. Да, бе, няма повече. Какво гледаш тука? Няма повече, казах. Така, готини правила. Тук имаме 3 бързи топки, които си нямам идея какви са, може би с тях мога да ловя покемони. Аз знам главните рецепти и мисля да ви ги покажа. Освен това, на ето този кораб, разбрах, че има духове. Защо ли? Сега ще ви покажа. Освен, че има духове, защото не мога да отваряме това, просто не мога да се отваря явно. Тук имаме хилър, където може да си хилваме покемона, както виждате в момента се хилва. Но той е на фул, така че това не ме интересува. Нямаме тук нищо друго. Има покецентъри, където има компютъри и разни други глупости, които все още не съм разучил кой знае колко. Да се опитаме да хванеме нещо. 13 лево, ей това нещо. What? Тия токи за какво служат? Сяк не моля да се хващат покемони. Хвани се! Моля ти се! Yes! Вече има още един покемон! Айде! Дуебъл? Така ли се произнася? Искам да си хвана още едно. Ей това. Ще моля те хвана. Ела мен. Така да видиме. Ще си ували. Какво стана? Не. Твърде висок левел е. Изхарчих си една покетопчица. Така, тук има 22 левел. Глуми. Ела. Кириш ме, брат. Просто искам да пробвам. Я да виме. Моля. Булшит. Добре. Все пак имаме вече 2 покемона, както виждате. Може да си ги сменям, кой да ми бъде бейсик покемона. Искам да си развия Чармандъра, така че за сега ще бъда с него. Освен това може да влизам в битки. Да речем, дайте си намерим някакъв, който е горе-долу на моето ниво. Натам виждам има май някакви постройки или така ми се струва. Искам просто да се сбия с някой покемон, за да видите как стават нещата. Само, че ми трябва по-нисък левел. Да речем и тоя. Да, чайте, искам то седми. Брат, ти се разкари, защото ти си много висок левел за мене. Искам със седми. Хоп. Добре, влязохме в битка. Файт! Бой! Ели? Добре. My friend умря. What? Много са ми слайд покемоните. Охо, имам шанс да бия. Добре, последен хит и бия. Yes! Добре. Взех 53 XP. Само, че както виждате, Чармандъра ми загина и сега трябва да ходя охилна. Дуебълът ми е на 2 кръв, което е много лошо. И по този начин аз вдигам левели. Тук имам морски покемони. Кул. Добре.
Освен да открадна на другите топките и така. Тук има някакъв враг. Това си от самата карта. Визето все още продължава да стои афака. Но мен това да ме интересува, добре. Да си реген на покемончетата. О, даже и топката е различна. Да, от тия другите. Добре. Готово. Така. Сега предлагам, като за начало, да ходя малко да покупая някъде, да си направя къща или да не си правя къща, откъде да знам, или да се бия само в този епизод, пък следващия път. Защото все пак ми трябва подслон, искам да си направя в къщите хилър, искам да си направя компютър, горе-долу основните неща, така че да мога да играя. Но дайте... Оу! Топка! What? Моля да я взема тази топка. Или това е бък просто. Не мога да разбера. Освен това, за да си направим наши покетопки, трябва да намираме едни дървета. От тях мога да си взимаме, там да печеме, много разни глупости мога да правим. Но за тази работа трябва... Охо! Ти се биеш с някой. Така ли? Ще умреш ли? Не, хилна се. Добре. 9-ти лео. Моето е 13-ти. Брат, дай да те пробвам. Леле, с Чармандър ли? Ох, ще ми загине пак. Трябва някакъв по-слаб покемон. Така, той загина. Вадиме тебе. Уоу, добре, здравата го кръцна. Дайте малко сент атак. Добре, нищо не стана. Добре. И последна атака и може би да спечелихме 144 XP. И сега отново трябва да се връщам, за да се регенерирам. Оу, вижте какво има тука. Малка пандичка. Пандичка ли е това? Не, не пандичка. Има много готини покемони, аз трябва да си припомня имена, глупости, там, абе, всичко трябва гордо да си припомня за тия неща, защото аз нищо не знам в момента. Аз на този малък ще успя скоро да му вдигна левел, като гледам. О, той е женски! Вау! Добре. Какъв е този, бе? Брат, ти си много голям някакъв. Дайте да намерим още някакъв да се сбиеме. Искам да... А, 5 лео. Така. Мисля, че сега трябва да те убия. Добре. Ще бъде брутална битка. Така, моя се дефендна успешно. И мисля, че ще успее да... Не! Какво направих? Това така ли? Дам. Тайп нормал, нормал. Давай. Ще успеем ли? Би трябвало. Последен хит. Край. Убедихме. Yes! А, what? Какво? Мислих, че... Е, басика смета. 13 XP само лернах. А, басо, това взим ли XP всичкото? Освен, че... Освен и покемоните и аз да взимам... Вау! Сега ще видиме. Така. То. Изпекоха се на... Фурната. Евала. Искам да намеря още някакъв, дето е нисък левел. Ох, тази кокошица изглежда готина. Ехе. 42-ли е, огледай си работата. Абе, тия са... Еднакви се бият, изроди. О, Раче! Раче, кой левел си? 19-ти левел, бах си рака. Няма защо. 18-ти... Защо са толкова високи левели? 12-ти... Бейсик покемона ми не става за нищо. Той е 5 лево и не мога да бия. Имам някакъв шибан късмет. Защо? Поке, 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 поке. Трябва да намеря... Защо няма тука покемони, бе? Нещо... Безлудната гора. Не мога да намеря нито един покемон. Вау. А, ей, там има. И тука има. 5 лево си, надявам се. 14-ти. What the fuck?
Как може си 14 да си толкова мъничко, бе? Десети. Е, какво си малко? Чармендер! Да, ще умръсна с него, но... Поне да му сваля малко кръв, това ми е целта. Файт. Така, загинахме стоя. Вадиме наше си. Което не е наш реално, но... Също наше ден, но не е бейска, бе. Искам да си дигна бейска, така. 81 XP, супер! Има още 31 хилт, всъщност може да биеме още един, дето е... Опа! Той иска да ме бие. Рън. Леле, мале, не мога да... А, избягах. Леле, остави ме, брат! Остави ме! Ще умра, ще се бия. Се бия. Не ме интересува. Имам шанс. Ох, фак, шансовете ми умират. Добре, пъц. Yes! 153 XP! Вече съм и втори левел. Вау! Змия! Чара! Не знам какво си, обаче си изрудско. Така. Сега ще отидеме отново да се регенеме и продължаваме с битките. О! О, това е толкова готин покемон! Вижте го! Не! Край! То ме смаза. А също малкото ме бие. Загина ми големия. Така. За жалост тия същества никнат като гъби и са навсякъде. Не знам кой е макс левела, трябва в интернет да прочета. Ви може да давате съвети, кой покемон да си ува, какво по-точно искате да гледате. Опа, подмина го без дискам. Защото аз принципно искам да си развия един покемон, но ако искате мога да развивам някого едновременно. Като цяло искам да се фокусирам върху Charmander, но както виждате той нещо се излага брутално и не мога да убия нищо с него. Така, готово. Микровълновата е готова. Вадиме ястието. Опа. Тук имаме 49. Ау, той ще ме смели направо. Трябва да се пази да не влизам в битки без да разбера, защото... То маник изглежда... А, Джеф. Не, Джеф! Стой далеч от мен. Трябва ми по-нисък левел. От тук има някаква пътечка ми се струва, я. Дайте да тръгнем на тука. Седми левел. Добре, но моят Чармандър е слаб. Мисля, че няма да се справи с тебе. О, та има негова статуя! О, боже, не, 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 пеперутки, пеперутки, къш. Да, знам, че даваш изрудски звуци. Ох, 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 не. Така, тук има някакво село. Да го видиме. Има някакъв... Ле-ле! Трябва да се биеме обаче. Край. Станах на пихтия. 23-ти лево. Имам шанс да те бия. Файт бе. Фак. Така всъщност може и да успея да го бия. Дам. Седемстотин XP! What? Дигнах 15-ти левел. Абе, дайте да си ги смена, искам да го самонна. Къде си бе, брат? Абе, ти си било раче! Аз мислих, че... С такива се бия! О май гад! Лелей! Лелей! Тук обаче ме смаза. Тук ме направи на пихтия. Тук има някакъв клад ли, какво е това? О, тук мога да се регенна. Йей! Има честове! Сега ще ги видя какви са тия честове. Няма нищо в тях. Някой май ме е изпреварил. Ендър чест, супер. Имаме ендър чест, тук имаме компютър. Който... къш, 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 къш. Кокошчици не искам. Пат. Тия машини не ги знам за какво служат. Трябва малко да разуча. Стин Лейчо пристига. Още един чест. Тук май някой ни е изпреварил или просто...
Честовете са празни. Има друга машина. Фусили. А, да, има някакви фосил покемони, които не знам как се правят, трябва да ги разуча. 23-ти левел, не къш, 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 къш. Всъщност, я да те пробваме. Ела, брат, чакай. Файт! Така. Ох! Това ще заболи. Да, тая загубихме и двата покемона. Просто нямаме шанс с Чармандъра. Трябва той да... да го скълца, така прасна го във водата. Дай, май френд! Добре. Фак. Ще те плювна ли? Ей сега, както е на малко кръв, ако имах покебол, можеше да го прибера. Защото когато са на малко кръв, мисля, че може да се прибират, нали, по-лесно. Шанса да ги прибереш е по-голям. Добре, няма значение, дайте ще направим още няколко битки и ще се завръщаме в следващия епизод с нови битки. Абе, защо постоянно е нож, бе? Луната мърда ли изобщо? Така, здрасти мен. Ти си ми идеален. А, what? Всъщност ти си ми много идеален. Абе, рън. Рън. Добре, ескейпнахме. Нещо не се бия като хората. Правя нещо грешно. Вместо да вкарвам на другите кръв, аз на мене си вкарвам някакво. Пая нещо грешно. Тук има арена. Лампа! Какъв е то покемон лампа, бе? Воу. Наше да се бия с това нещо. Девети лео. Супер си. Мрат, ще скълцам. What? Как кара толкова кръв това чудовище, бе? Не те отцерих. Девети лео вкарва колкото мен. Добре, скълцахме го. Взехме малко XP. 24 хилт сме. Тук има още една лампичка, която... 49 лео. Пети левел! My friend! Ти си точно за мене. Фюрет. Абе, брат, защо? Защо толкова малко? Аз нещо не... убих го. Е, исках да го прибеда, да го убия с Чармандър, обаче не успях. Той го уби пък. Може да ги смениме. Някой друг по-нисък левел? Коте! 44-ти лево, изрод. Така. Не, къш, край. То сега ще ме смаже. Добре. Избягахме. Тук има обаче много опасни същества, които постоянно искат бой. За жалост аз трябва да се хилвам през 2 минути, защото те ме мажат. Котето! Оф, котето иска бой, така ли? Мяу, мяу! Добре. Леле, мале, мяу, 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 ще ме скълца. Ах! Чудя се дали да избягам или не. Добре. Мяу, мяу, ме уби. Давай! Давай, Чармандър! Давай! Ще вдигнеш левел! Не бе, брат! Не бе! Мяу, мяу! Да те факам и мяу, мяу! Чакай, сега ще се върна за тебе. Няма да се предам. Ще я убиме тази котка. Добре. Фурната е готова. Вечерята е готова. Сега. Мяу, мяу! Ела ми тука. Добре! Добре!
Сега трябва малко кръв да ти вкарам. Убих го! Ей, защо всеки път... О, тари ми Golden Iron Nugget. Ще да кажа. Кюче обаче не е кюче. Не знаех, че дава. Вау, готино. Мога ли да гледам XP-то от някъде другаде? Не, а не. Summary. О, да, мога да гледам. Level up. Това какво трябва да е? Статус, окей. Power 20, акура си 95. Power 0, защо нямам power? Дарка няма, акура си... О боже, какви са тия простоти? Добре. Дам. Горе-долу започвам да схващам нещата. И така, друго какво може да видим? Да, това тук пак също. И така, еми хора, до тук ще приключвам с този клип. Надявам се като цяло новият сезон да ви харесва и от следващия път ще се постарам да имам къща и в тая къща със сигурност да имам поне хилър или нещо подобно. И така, това ще бъде всичко този клип. Ако искате да видите възможно най-скоро втори епизод, харесайте го, оставете ми коментар и се абонирайте за моя канал, за да мислите всеки ден. Бори чак с мен, ще си ме на следващия клип. Чао!